Здравейте, приятели, аз съм Костепей Гейминг, до мен е Иван Геймъра. Днес ще направим анбоксинг на ето тези слушалки. Boom, bitch, get up the way. Way. Хора, ето как изглеждат и самите слушалки. Как да. Цената само. Ти защо мали на цената? Те разнам, дразни ще ма ето. Хора, ето 16 лева. 91 лева. Да. 100 лева. Хора, да се правим. 16 лева са и името на самите слушалки е Power Bass P005. Значи нещо като як бас 5, не знам. Не разбираме го там с хора. И така, да ги разпаковаме. И аз го скъсах. Аз пък моето имам. Аре, на мана фака. О, моите слушалки. Доста дълги. Микрофон ще да каже. Кабел, моите слушалките. Добре, хора. И ето самите слушалки, приятели. И така, приятели, гледате, че са малки. Сега... За мен са точно. Сега ще ги направим малко по. Така. Отдолу в описанието ще е моя канал. Отидете и се абонирайте. Така. И така, така, така не се спря. Ето, приятели, и ето го самият микрофон. Тук се прикрепя с една малка щипчица. И ще се прикрепя така, за да може да говорим. Хора, сега ще ви покажа и качеството с микрофона. Може малко. И така, хора, здрасти, аз съм Костепей Гейминг, искам да лайкнете този клип, да се абонирате и да смачкате тази камбана. Ето го и самия микрофон, мисля, че води доста добро качество, според мен. Да, хора, ние питахме човека, който ни продаде тези слушалки, дали имат микрофон и той ни отвърна, разбира се, че имат. Той е толкова малък и така започна да ни обяснява как да говорим на него, какво трябва да правим с него, как да го пазим, те натата хора. Не трябва да го плюем човека как. Да, защото може да се повреди, да влязат плюнки ето тук. Има една малка дупчица, не знам дали се гледа. Май не се гледа. Е, в тази дупчица, ако влязат плюнки, хора каза, че ще се развали. Хора, кажете долу в коментарите дали качеството на самият микрофон е готин. Да, кажете и дайте един палец нагоре. Но си тъпо е. До скоро, хора. Отново ви казвам, палец нагоре. И сабскрайб, и камбанката. Смачкайте тая камбана, за да получате известие, когато качвам нов клип. Чао, чао.